Well, hello there! Време е за нов клип. Днес ще разгледаме една игра, която един мой приятел я препоръча. Казва се Euro Truck Simulator. Доста скучна игра, затова реших да я споделя с вас. И днес Мирела Диско ще е тирджийка. Като цяло играта е да пренасиме наркотици от държава на държава. New Game! Да изберем държава, с която да започнем. И разбира се, тя ще е The Netherlands, Амстердам към Germany. Това е Германия за Златка Димитрова. Така, continue. Избрахме си държава. Между другото, да не си помислите, че съм започнал някакъв си канал за гейминг. Не е глупости, това е просто един клип, няма да са серии, тъй като нямам нерев за това нещо. Така, сега ще си изберем тир, който ще... Не, аз съм служила мод, който ми предлага много хубав тир, който за малко пари. Всичките са над 100. Както виждате, разполагам с 100 000 евро. Като цяло това е нищо. И 186. Ти бутли си, бе. Само е тази трошка, където е 95. Ей, сега. Е тази, която... 100 евро. 100 евро, колко плащаш? Very nice. Малко голишко дема, ще си го облепа с календарчета, покачета, на голи мацки, без проблем. Поставката за кафе. Тръгваме! Само, че първо да си апгрейдна глупостите тук, защото като гледам, карам много бавно. Пък и без това имам доста пари за сега. Но това от мода, защото по принцип поставяш с много малко пари. Готово. Така, отиваме назад, назад, назад. Така. Какво МБ? Амстердам. В момента сме в Амстердам, тъй като обожаваме уалетата. Press N. Защо? NWO. Newcastle. Baby. Окей. Close. Така, отивам на работа. Да си вземем ремаркето. Тъй като... камерите. Very nice. Scania. Да. Изглеждам като педофил с този мустак. Си имам и масичка отзад. Стол. Not bad at all. Добре. Първо да си пуснем някоя тираджистка песничка. Малко по-тихичко. Айде! Червено. Да бе, ей сега! Ние сме от България. Само да го намаля малко. Така. Без колан съм, тъй като едно, че съм от България, и две, Николета Лозанова ме научи. Така, така вляво. 200 марки. Стоп. Така, къде отиваме? Франкфурт, че ни е най-близо. Какво ще пренасиме? Няма проститутки, няма наркотици, нито пък уалета. Добре, айде. Не, чакай. Ето това, дизел. Сме опасни на пътя. Ето, там трябва да прекачим това на тира. Какво три, бе? Бе, не ми трябва това, бе, лутас. Сега. Леко.
Окей. Как го премести? Изглежда ме страхотно. Добре. Тръгваме. Ляво. С 50. Но едва ли. Тъй като българите не обичаме да губим време. Защо така се валя наляво и надясно? Амстердам! I will miss you. Колега! Чакай! Какво носиш? Много си бавен. Внимавайте, че возя Нестле шоколад. Ай, мръдни да те мръдна аз, а? Аре! Внимавай, че има куки. Бе, сега, какво става? Какво става, брат? А? О, то жена било. Hello there, lady. О, shit. Сега какво? Не мога да се отлепа ли?